понеже той, съжаление, при вас се тръгна репликата ми, беше по-скоро към него, той говори за един от изходите институционален от ситуацията на доверие през лидерството и като че ли със известно удобство говори с това. И бих искал да направя връзка с онзи пик в приемността на прокуратурата, който той посочи след избирането на Сотир Цацаров, като го свържа с нещо, което не видяхме тук като данни, но съществува. В момента има подобно, така като че ли, индикация за засилено доверие или откоряване на доверието към Лозан Панов спрямо общото недоверие към съда и правосъдието като цяло. И позволете ми да коментирам тези две фигури, именно парадигмата в това дали очакването за лидерство е само лошо и дали то е само трябва да турим знак на равенство на популизъм в него. Те бяха избрани по един и същи начин с тежки съмнения за това, че същия състав на Висшия съдебен съвет при техния избор е изпълнил политическа поръчка. За господин Цацаров даже се материализира, така да се каже, в послугите запис фразата «Ти си го избра». И двамата имаше, нали, при господин Цацаров това се видя, имаше момента на еманципация и на публична заявка за някаква собствена позиция. И двамата бих казал, че не са от типа обществени фигури, които бих могли да наречем особено харизматични, камо ли пък така да имат популистска привлекателност. Господин Цацаров така излъчва и притежава интелигентност и вероятно това са едни от водещите неща, които бихме, ако разсъждаваме върху него просто като как се казва, медиен образ, по същия начин стоят нещата с господин Панов. Тоест, аз бих казал, че тук виждаме, независимо от това как се развиха нещата с господин Цацаров след това и какво ще се случи, не знаем, с Лозан Панов. Надявам се, че нещата очаквам всъщност да се развият в съвсем друга траектория. Но така ли е, че аз мисля, че тук виждаме едно не особено популистко жажда за ясно заявяване на лидерство, ясна физиономия на лидерство. И бих казал, че когато става дума за професионални общности, каквито са съдийската и прокурорската, това е много важно, защото конструирането на някакви авторитети, излъчването на хора, които персонално носят някакви качества от себе си, не просто формално отговарят на едно или друго изискване. За стаж, за това, че няма никакви съмнения в техния интегритет, а са обективирали това, което сутринта нарека характер, публично, е много важно за установяване на един и друг морален климат на съответните общности и възможността те да излъчват, да стартират един процес на позитивна селекция, защото всъщност това е много негативна селекция. Защото в крайна сметка независимостта, да, разбира се, ние можем да я осигуряваме институционално по много начини, да гарантираме, че определени видове натиск и зависимости няма да присъстват, но независимостта е лично качество. Тя не може да бъде като лично качество записана в Конституцията. Тя в един повод кандидат трябва да бъде намерена, т.е. ние да кажем, че от тук седящите четирима Цветозар най-много е заемал такива позиции. Жизнен си не е получил. Нещо не е вярно. Но е показвал в миналото, когато се прави такъв избор. Защото хората също и това, очевидно в този пример, го оценяват позитивно. В крайна сметка, колкото и да е здрава една крепост, има една древна максима, че ако в една крепост може да бъде вкарана магаре на тварено със злато, тя не е непревземаема. Колкото и здрава да е една институция, магарето обикновено поради се да вкарва вътре. И то в нашия случай по-често изкарва злато, колкото го вкарва. Така че аз не бих казал, че във всеки един случай персонализацията на очакването за независимост, очакването за лидерство е лошо и че само трябва да казваме задължително едни широки колективни формати. Може би наистина това общество има нужда и от полека кристализация на някаква представа за лидерство, без това да бъде по необходимост популизъм. Благодаря.
благодаря към професор Антоний. Той да